Защо видеоигрите са толкова пристрастяващи? Виновникът е допаминът. Видеоигрите са програмирани така, че да активират системата на възнаграждение в мозък. Когато спечелиш ниво или откриеш рядък предмет, мозъкът освобождава допамин. Невротрансмитър, свързан с преживяване на радост, удоволствие и щастие. Този допаминов прилив те кара да се чувстваш добре и да искаш да повториш действието. Изключително важен е механизмът на непрекъснатите и неочаквани награди. Точно когато мислиш, че ще загубиш, получаваш бонус или нов шанс. Това поддържа интереса и засилва зависимостта. И така започваш да играеш все повече и повече, за да преследваш същото усещане на удоволствие. А не е хубавото, че това удоволствие се получава с минимални усилия. Къде е проблемът? Постоянното стимулиране на допаминовата система прави мозъкът ни по-малко чувствителен към естествените източници на удоволствие, като хобита, приятели и преживявания, които изискват по-голямо усилие от наша страна.